Добре дошли на канала ми, време е да говорим. Днешното видео реших да го направя, тъй като много хора знам, че това ги занимава, проблемът с теглото. От гледна точка на хипнотерапията, защо някои хора трупат тегло и не могат да отслабнат? Каквото и да правят, това тегло се връща, задържа се за дълго време, просто е с тях. При всеки е различно, но при всеки някъде в миналото, в някакъв момент от миналото, дали в детството или след това, няма значение. И като казвам в детството, не е задължително да сте били с наднормено тегло в детството си. Просто в някакъв момент нещо се е случило, някакво събитие в живота ви, което е оказало силно въздействие върху вас. Може би дори не е било травмиращо събитие, в смисъл нещо сериозно. Просто може би вие сте си помислили нещо. Може би в този момент сте си казали, по-добре е да имам повече килограми, или за да се случи това, трябва да имам повече килограми и да изглеждам по този начин. Може да е била невинна мисъл в този момент, но тя да е съвпаднала с честотата на вашите вълни и на алфа вълните, което означава, че е било като отключване на ваше желание. И в един момент в последствие вие започвате да трупате тегло, започват тези килограми, които не може да свалите. И каквото и да правите, подсъзнанието ви казва, да, ама не, моята програма е да държа тези килограми, за твое добро е, трябва да ги задържа. И въпреки, че сега вие нямате нужда от това и ви кара да се чувствате не толкова добре, тази програма продължава да работи. И тук е момента, в който хипнотерапията помага, защото хипнотерапията не е като всяка друга терапия, да седнем и да си говорим и да се опитваме да обсъждаме пък каква ви е диетата, пък какво правите, пък дайте да пробваме това, за да се окаже, че не върши работа и не работи. Или да върши работа до някакъв момент, обаче без траен резултат. Хипнотерапията е момента, в който вие изпадате в по-спокойно състояние и много държа да кажа, че хипнотерапията не е приспиване. Значи хипнотерапията е така, просто поглеждате нагоре, това, което аз ви карам да правите и това, което ще направите, е да погледнете нагоре, колкото се може по-нагоре, едно такова неудобно положение на очите, в което, както виждате, моите очи аз започвам да примигвам, защото е много неудобно, може да го направите с мен. Вдишвате и издишвате няколко пъти и очите съответно им се приисква в един момент да затворите клепачите и вие ги затваряте. Значи това примигване и това състояние ви изстрелва в алфа вълните на вашия мозък. И това всъщност е хипнотичното състояние. Както виждате, нито съм се заспала, нито съм изпаднала тук в някакъв транс. Не, това е самата хипноза. И вие сте с затворени очи по време на сесията. В тази сесия, тъй като направите това, ви се доспива. Усещате едно такова отпуснато състояние, усещането, което имате, когато ви се доспи, преди да си заспите, преди да легнете, нали, да заспите вечерно време или сутрин, когато се събудите, вие сте в това състояние. Така, в това състояние вие може да манифестирате. Значи това е тайната за манифестирането. Но за самата хипнотерапия, за откриване на проблемът, който е, или по-скоро представете си го като трънче или нещо, нали, някъде забодено, което трябва да го намерите къде е. И вие няма как да го намерите, защото подсъзнанието трябва да ви помогне. И ви трябва човек като мен, който да ви насочи. Човек като мен, който да ви води, да ви отпусне по този начин и чрез подсъзнанието ви да стигне до тези моменти, които ще изплуват. И в този момент вие ще разберете кое е това, което предизвиква състоянието в момента, това, което ви държи. Това важи за всякакви проблеми, не само за тегло, за всякакви проблеми. Примерно страх от летене, депресия, неустоимо желание да искате да контролирате нещата, гняв, каквото и да е. Пристрастеност към алкохол, тютюнопушене, каквото ще да е. Това го има там, което помага за не само намирането на този проблем, разбирането е голяма част от това и отстраняването, т.е. пренаписване на тази програма. И по този начин ние се справяме с това, което е закодирано във вашето подсъзнание и това ви помага да започнете да отслабвате. Разбира се, следвате диети, разбира се, храните се здравословно, разбира се, правите другите неща, но вече имате тази програма у вас, която ви помага да започнете да постигате това.
Самата хипнотерапия завършва с един запис, който правим за слушане. Тоест, последната част от хипнотерапията, вие сте отпуснати, нали, пак с затворени очи и просто слушате. Когато аз насочвам вашето съзнание и пренаписвам, образно казано, програмата на подсъзнанието ви. Този запис се слуша 21 дни, за да може тази промяна, която се извършва, нали, това пренаписване, да се задържи. Представете си го като един компютър, който трябва да преинсталирате. Да вкарате нови програми, да вкарате нещо ново. Трябва да изчистите старото, за да вкарате новото. И оттам вече не е нужно да полагате кой знае какви усилия, за да може да постигнете това. Аз съм имала работа с клиенти, които са имали такива проблеми. Една от клиентките ми, например, за нея беше проблем, че тя постоянно ядеше всякакви такива зърнени закуски, чипс, каквото ще да е, нали, такива вредни неща. И то от нерви, от когато е стресирана. Всеки може да има така нареченото емоционално ядене, което ви действа като някакъв комфорт, нали? Изпраща сигнал на мозъка и така да се чувствате добре. С нея при една такава сесия, веднага след сесията, тя ми се обади и ми каза, че е влязла в магазина, минала е така покрай щандовете с всичките тия закуски, снаксове и нищо. Въобще не е имала желание да купи нищо, излязла си от магазина без това. Беше толкова доволна и щастлива, ми се обади да ми каже, да ми се похвали. Така че за тези от вас, които искате да работите по този проблем, да свалите тегло, и това е проблем за вас от много време, направете си една хипнотерапия с мен. Инвестирайте в това. Ще знаете, че сте пренаписали програмата и оттам нататък може да следвате какъвто и режим да е, който да даде резултат. Тоест да промените първо тази подсъзнателна програма и второ да промените и тялото си, съответно да промените и живота си с това. Това за тези от вас, които искате да се справите с този проблем.